се окача е тук през игличките, само че си повреди коляното нещо. А. Се наймаха. Турихай тази губа и реших да я пробвам. И? И съм на барбака и тук във водата ще угасна. Е ли бе? И до еся тук... И до еся го разгубява и тук и ти е пишу устъй вода. И слъхни и лапи една бира и спих една бира и го деся. Запали ли? Запали. Ма че къде ти пичури за хака? Къде ти бе, бе, да. Дълбоко е че. Уж ги е го пинско, пинско и подобре и балдо. И джипоите са минали сигурно, джипоите са го такова ли? Ама иди слушай. Ти? Тук нататък къде можеш да видиш? От тук тук къде стигнеш водата има едно островче, фащаш в дясно в гората и излизаш горе на пътя. Где е пресича пак през водата, защото... Няма, че... Те, тук е, трябва такова, тук пак ще минеш през вода, тук пак през скалата. Няма да минаваш през водата, тук ще има едно островче и точно то се вижда влиза навътре, от дясна страна. Сега по пътя, нали? Има пътека преди мощ, преди заливче. Да, вижда се една пътечка лека в дясно. Ще го карам към тъжа. Към чая ми на позира, аз много не ги знам тук. Чукари ти. Трябва, той мухата ми знае да ходим да караме утре, ама аз не съм неделя, ама аз деля съм на бачкане. Що? Защото на бачкане. Нали, неделя ли, как ти? Ами аз съм на 2-2, аз съм на мата от неделя. Празници и такива. Той моята да се едно старата каска, Джима. Да, да, също. Много яка излиза. Бях падал на глава с нея. Много е здрава. Много здрава, вика край сцеп се ебах ни на това. Две години нищо е носи. Здрава! Пада. Към няде, към другия път. Аз просто не знам какво това ще е Балкан там тези нещо. Няде, аз сега един ми каза една много хубава маска, не го знам това нищо. Бочев заслона, заслона, горе се излизал на Бочев, от Бочев се фаща там към тъжа, оттам пък се фаща Кадимир. Бабая път пък, като слиеш долу, пак в тъжа се връщаш. Бабая карани. Ще пробваме, ще пробваме някой ден. Аз имам да направя някой ден работа, където и там това правя. Ти не ще да взимаш такова? Не ще хама май май останството. Не, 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 аз да му набрал малко, но... Той и аз им набирам и такова. Ще го направя, е. Да. Ще го карам. Умни, какво се го прави сега? А? Има забутани някой раз. Да, има. Пак той ни бара. Бити, бити, бери го... Баталат, не баталат, клапа не спря да направя, че така. Тумали трябва да се направя, това бъдете леки тия рати, ама ще ги направя пак. Тук преди водата в дясно. Един дежа запали.
той няма да държи обръчливо.